Не знам дали му, просто ми дава на мен. На следващата пресечка наляво. На следващата пресечка наляво. Без изход. Но затова ти дава наляво. Не им дай толкова път, карай си тук никой сока не подава. Как се завърте са? На втората пресечка завийте надясно. На следващата пресечка надясно. Без предимство. Еманил, кажи рече тук дойдо. Тук само направо и руски паметник и нагоре по Не знам, ама паметник. се заключи. Ама няма що ми казваш, аз ще ти казвам. Пригответе се да се отбиете надясно след 540 метра. Нищо, че го изключи го. Това сега ще ти казвам, че ми... Лути? Минаме по булевард България, горе по асфалта, ако искаш. И нощи тук, че се отключим толкова връзка. Ето каза направо. И... Ето е това, типичка нагоре беше. И така има акмизирици. Кой ще слезне? Никой няма следа. Слезна някакъв евро на 26 човека. Ти да си инкасвам? Не, охранители сте. То А, това е някакъв бърнец. Не, премиера. Ана, тук е разправ ли това? А не знам, че тук е Много гледал. пет. Това охрана ли е? Да, направо са, нали? Дембеляк. Направо, защото нагоре затворен булевард, да? Обаче, тук в ти улички, дали че мога фанаме нагоре. Не ми показва, че Не, аз за други искам. Давай ли? Тук вляво ли? Лево, че ти даде ли караш право нагоре? Тук наляво ще ми даде, да. Не. Не. Ема послушай се. Следващата ще ти даде ли? Само направо пише. Но посочни та. Италия е затворена. Да. А следващата? Следващата може. Фани по следващата. Пригответе се да се отбиете надясно след 300 метра. Не, ще го оставим. Дай тук да може. Малко, че... Ще промените ли маршрута? На следващата пресечка надясно. Тук беше летно кино Мир, ще съм ходил на кино. Че искам да видим тук на парче, виж къде беше апартамент. Това тук беше. Тук ли си моля апартамент? Тук е много продаде апартамент. Моста тук ще струва зави 300 000. Пригответе се да С фалшиво пълномощно. след 490 метра. Иска, че ми това да не ми апартамент. И аз го виждам вече на карта. Това никога беше парче, ще прекът. Това е Солунска, следващата... Тая е Солунска, следващата Гладстон. И тя е по-нагоре парче вече. Да, се виждам. Даже ми изкарва на Скобелев.
Парчевич следващата. Сега ли се пада? Да. Но само налево мога. Надесно? Не мога. Еднопосочно. Само направо да карам се налево. Там беше пак. Да обиколиме да видим само. Дали са... Тук надесно. Те са така едната еднопосочно, тук може надесно. А това как беше? Аз всеки забери. Това е неофит. Неофит Бозви ли? Не. Неофит Рилски? Сега че Неофит? Тя съм ги забрал. булевард Христопот. Сега на Ботевче да запомня. Сега надесно да видим. Надесно не можеш. Мога. Ама не можеш да видиш после налево. Давай, давай. И тук май не мога налево. Надесно. Мога. Може. Надесно и пак надесно. Тук са тая на така, тая па на така. Разбираш ли ми? Редуват с улицата. Тая на там еднопосочно, тая на сам. После другата е па на там, другата така се го направи. Тук са петте кюшета горе, налево. Така, нали? Това като, нали така, като казват София петте кюшета. И от все 5 улици ли се събират? Там са 5 улици се събират. Те тук? 5 булеварта е горе. Дай надесно. После пак надесно. Тук се парчиш. Леко, леко, леко. Тук беше месарски магазин, вече не. Да. Е, она врата, горе на последния паш. Давай. Коя врата? Та тук ли? Оне си същата дограма, не е пипана. Та тук ли дограма? Е, тази врата белата къде? Тук? Аз сменили си всичко. Аз съм първен. Саниране къде. Те го парчим кети. Те тук на последния паш, да. А Витушка къде е? Витушка е там, главната като излезем. Ама тя сега е такова. Трамваите ще слагат. Сега да зафанем за кащил па надесно. Няма то гледа как изправя Това е санирана цел. Трябва да се качиш малко отгоре. Отдело кафе имаше, заведения, закуски на врата. Е тия штори къде са? Сега не мога надесно. Надесно? Следващото ще е там, надесно. Променили са се, това значи цялата сграда е санирана. Горе на последната радиация. Айко жена го беше купила. Ти си могъл да съдиш, ама. Ако е било почина, кое си? Това бати ягуарото за... Дай надесно. Тук е стресен с предимство, ама не... Добре, да, тук с паркирането как се оправда? Живущи. Тук няма начин да ти закачат кола. Само това кане. Ще имам невъзможност тук. По тогава надесно трябваше. Тук една църква, градинка. Що съм си играл. Дай, остай го. Да. Десно страшно. Тук на къде ти дава да караш? Надесно.